Здравейте! Здравейте. Представете се, коя е организацията, в кой град действа и в какъв сектор сте разположени? Аз съм представител на Неща с душа. Казвам се Функа Великова. Ние оперираме във Варна и ние сме в производството, изработваме детски образователни материали и продукти и съответно ги реализираме на пазар. Какъв е размера на организацията, брой наети служители и доброволци, ако има такива? От 2018 съществува социалното предприятие. Към момента има 8 души нает персонал и 2 доброволци. Добре. Имате ли представа какъв е обема на социалните клиенти, на тези, които реално ползват услугата? Трудно е да кажем, най-вече заради това, че голяма част от материалите се купуват от училища. Да, не мога да кажа. Може би около бяхме посмятали, мисля, че около поне 400-600 потребителя на месец. Добре. Имате ли разписана мисия на предприятието, на организацията, в писмен вид? Имате ли изложена някъде? И по принцип мисията ни е това, което е всъщност мисията ни за нас, нали, каузата ни, това, което е на сайта ни, да осигуряваме устойчива заетост на хора с специални потребности и съответно да създаваме образователни материали, които да са подходящи както за деца, да насърчават ученето чрез игра, откривателството, мисленето, така и за деца с специални потребности, тъй като в България, за съжаление, не винаги има налични на български език подходящи материали, така че това ни е една от целите, да предоставим такива материали, които да са подходящи за нашата образователна система, за специалистите, които работят с тези деца. В такъв смисъл, в какъв сектор оперирате? По-скоро търговия? Да, ние по-скоро ги изработваме. В смисъл, наистина, за нас основната част е по-скоро това, че създаваме такива материали. Те са ни авторски материали, създаваме ги в колаборация с специалисти, изработват се ръчно от хората, които работят при нас. Търговията е постфактум, защото за да се издържаме съответно тези материали, ги реализираме на пазара, било то с посредници, било то директно ние. Но не ние със сигурност основна дейност. Имаме човек, който е ангажиран с маркетинга и продажбата, но останалата част от хората по-скоро са фокусирани върху разработването, изработването, колаборацията с специалисти. Кои са целевите групи на организацията? Кой се възползва от вашите продукти? От една страна са хората, които работят при нас, като при нас работят хора или които са с увреждане физическо, или имаме една майка, която е на дете с увреждане. Също това не е целева група, за момента само един представител, но не е било идея още като създадохме предприятието. А иначе самите потребители на продуктите, понеже при нас е малко, имаме два аспекта на работата, са или специалисти, учители, които работят с деца, и деца с СОП, не само, но и деца с СОП, или има родители. Родители също купуват играчки за децата си, материали образователни за децата си или за подарък. Отново имаме и от тях една част са родители на деца с специални потребности. Кои са основните стоки или услуги на организацията Неща с душа? Това са образователни материали, които ги изработваме, основно са от дърво. Имаме и такива, които са от текстил, имаме и такива, които са от картон, но основно от дървени материали, ръчно изработени, които насърчават различни умения. Четене, писане, научаване за природата.